ви пикая на бизнеса, лесно ще е да ви изнеса. Някои хора във фитнеса често се правят на квитнеса. Бяхме малки като пионки с ефтините маратонки, кърпените панталонки. Нямаше бяло и джонки, нямаше смисъл от уиски, погледите пинищийски. Яворе, скийски, идват езиците змийски. Виждам, че пътят е тъмен, муците мислят си за мен, макар че въобще не съм тъмен, нито класически гъмен. Няма лайнари да бъдем, среда по-добра ще създадем и всеки престъпник осъден ще бъде в мрака изпъден. Имаме нужда от вяра, но не в богове и в пара. След няколко тежки жамара, жена ти напуска олтара. Устата ми пак се отваря и мозъците ви измаря. Последната клечка изгаря, сега поклони се пред царя. Майка ти каза ми нещо пак, мислиме за зловещ глупак. Чепа ми ти ядеш го как, аз съм толкова свеж голтак. Много напуска страната, щот не им стига храната, а някои намират по твоята мека възглавница куха граната, предназначена за сплашване, но често невинните плащаме. По дяволите всичко пращаме и бързо багажа си хващаме. Дават ми нова идея, а вери как да напълнея. Ще мина и през нея, само да изтрезнея. Нищо няма да стане с мрънкане и лежане. Бесен ли си, а не записали всичко Иване. Човека, който се смее. 2